Здравейте, здравейте, приятели, аз съм Дедори. Добре дошли в едно по-различно видео за една игра, която може би може да играете на мобилно устройство и в Steam, където се решите. Играта се нарича Rens Her Majesty и девелоперите ме спонсорираха да направя това видео, но искам да ви кажа, че аз съм играл, това е втората игра от поредицата. Аз съм играл първата игра от поредицата, която е Rens 1, съм играл на Steam и после я пуснаха за мобилно устройство и се превъртях на телефон скоро време, а преди 2-3 седмици пуснаха и новата игра, която е Her Majesty. Между другото, играта е мега ефтина, мисля, че беше 2 евро, нещо такова. Не знам, проверете, оставям линк в описанието, така че може да използвате моя линк, ако искате. Играта е много интересна за по няколко причини. Първо е малко като дейтинг симулатор, защото постоянно ми дава решение и аз трябва да изберам едно от двете, ако сте си инсталирали някога... Как беше това? Как беше това, дед наляво надясно ги такова ще слайпваш? Тиндър! Ако сте си инсталирали Тиндър, понякога нещо подобно механизма на Тиндър е, обаче всеки път ме пита някакви решения и аз трябва да избера на ули двете и имаме 4 неща, които трябва да следим. Трябва да следим църквата, трябва да следим населението ни, армията и хазната ни с пари и трябва всичките да са балансирани, защото ако имаме от едното много, умираме. Ако имаме от някое малко, също умираме. Така че в даден момент, ако нещо стане на макс, умираме или на минимум умираме. Също така, докато играем, може да получаваме някакви бъфове, които, например, бях намерил един път място, където се събираше храна и три пъти, когато ми свършваха парите, не три пъти, като ми свършваше населението, не помня, ми връщаш населението на половина, ме защитаваш по този начин. Абе, много интересна играта. Също така, тая игра ви е препоръчвам супер много, ако искате да се подобрите английския, защото може да си експериментирате това, дали разбирате достатъчно добре английски да играете играта. Но нека да започваме. Това ще е доста кратко видео, може би 10-12 минути, нещо такова. Каква невероятна сватба беше. Между другото, в тази игра ние сме царицата, не сме кинга, така, не сме царя. И сега той ми каза каква невероятна сватба беше. Как се чувстваш, кралице? И аз му викам, мога да кажа, че се чувствам супер или че не го познавам. Аз обичам да съм трол в тази игра, така ще кайната познаваме къв си ти. О, ще се запознаем. Горе-долу ще провеждам. Знаете, че английския ми е окей, но много ме е трудно да намирам български думи понякога. Иначе като прочитам нещо, директно го намирам и знам какво означава, но някак път ме е трудно да намирам българските думи. Печагата ми казва, че ще ме научат и аз ще кажа какво ме интересува, тая дече ме обучава добре. Рада се да види новата кралица, било невероятен онър за нея, невероятно слава такова, и сега онър сега, чест, почест, намерих думата, невероятна почест била за нея да ми служи и да ме нарича, и иска да я наричам майка, не, няма да наричам майка. Това е туториала набързо. Разбира се, може само Кънтес Люси ама наричаш. Е, ще съм джакас, ще съм задник принцеса, кралица. You shall be pious, yet flexible. Трябва да съм от всичко да балансирате много добре, това е идеята на играта. И също така има супер много чаленджи и всеки път, когато умрете, почвате наново със същото геройче, обаче с нещата, които сте отворили от предния път, продължавате да ги отваряте, което е супер готино според мене. Така да видим колко години ще оцелея първия ми плейтру. Така сега. Mighty at peaceful, wealth yet humble. Казваме дали искам да таковам флексибъл, нали, да всичко да е равно, или да съм хъмбъл и да съм богата. Ще изберем whatever, защото на нас ни пука и ще почнем зле, така че... She leaves you to face your first decision as queen. Окей. Започваме играта. Година първа. Този печага е Bardhole of the Crokill. Така. At least, the new queen, let me show you how long I can bow. Watch this, here I go. Той е някакъв клоун. Окей, да го видим. Дигна ми бау. Ей да се поклоня надолу означава. Like to be face down. Добре. And master of ceremony. Той е мастер на церемонията. Thank you. Тая е сега от църквата. Sister Godiva. Чух слух, че... почитател на църквата, а съм пиган, което ще рече неверник, такъв, който почита, например, богове като Тангра и подобни. I'm a darn secret, but don't you? I do! Аз съм... Въй, виж колко стана... Не трябваш май така да отговарям. Ще ме линчуват. Имаме гост от West, my queen. Will teach me how to make the right impression. Добре, ще научим. Опа! Confident one. Confident. Добре. Ако още малко намалят църквата и ще ми кажат чао, ще дойдат, ще ме запалят 100%. That's what I thought to give Luxurious personal.
personal, за да ми се дигне това църквата, така персонален подарък му дадаха. Не се притеснявай. Всички бяха... Oh, I have already been warned about the one thing I must never do. Някога е подоблил за нещо, което не трябва да прави. Interrupt, мога да му кажа, refuse food. А, така. I can think of what else to ask, I suppose I must be all ready to for the visit. Отивай на визит. Ще ходи на визита. Да видим. Everything is under control. Добре. Имах невероятен кошмар. Това е нашия крал, фактически. Аз съм Куина, той е крала. Ще се молим ли? Имах невероятен кошмар. Ще се молим да ми се дигне това. Обаче, като се моля и армията, вика, какъв си ти се молиш на армията, вместо да отидеш да атакуваш. И армията не им хареса. И в момента ми е много зле, армията трябва да я дигнем. You see... piety pleases the crouch watch of eye, but some feel too much piety. Weakens the kingdom. Да, I see. Сега ми ги дигна и двете. The church has a plan for this land and the queen's support is essential. Църквата има план за тази страна и кралицата е много важна за успеха на тази мисия. Нека да имаме добра връзка. Добре, айде, ще имаме добра... Тук ще имаме achievement? Да съм владетелка за 5 години. Понеже избрах да се съчетая с църквата и да се отдам на тях, армията ми ме намрази много, защото те не вярват в църквата и искат да атакуват всички. Другото, това е играта, Рейнс, и постоянно ви дават някакви супер странни, много макефе такива игри, някакъв път като седна в леглото да играя на телефона или туалетната, защото туалетната играе много игри, бай да веш, защото никой не казвайте, но супер много ме интереса, ме интерес такива игри да се читая и да видя какво ще стане. И това е просто едно мини RPG, много е готино. Let us sell this prayer book, but you will earn a blessed percentage of course, ако го продам. Но, ще ми се дигне, обаче така ще ми даде пари. Добре, обаче хората ме намразиха, защото взех да продавам, общо библията. The country folk are simple heathens, anti-superstitious. Вярват в да не минавате под стълба, да не се свиркате вкъщи, защото няма да имате пари. Суеверия, вярват в суеверия. Не са ми някакви набожени, в суеверия вярват. They think red things mean bad omen. I see, how stupid. Добре, I see, нека да им ги дигнем малко. Аз на iProud, вижте сега, като избрах да таковам с църквата, колко много енкаунтера от църквата ми дават. Дават ми главно неща от църквата. Ако бях избрал с армата, ще ми дават повече да таковам нещо или подобно. But for little learning coin, I might share a secret of the church. Добре, ето, ще дадем пари, тя ще ми даде някаква тайна. Единственият начин да оцелеем кардиналския тест е да му покажем някакъв кокъл, светен кокъл. Good luck with that. Wow. You'll buy another. Още един... Защото ще има някъде, ще ми е полезно това. Трябва значи Holy Bone. In his last position, the cardinal showed such discord in the royal family that the kingdom collapsed. You'll buy another. Имам пари. Добре, последен тип. Значи църквата е много оплашена от Lady of the Wood. Това е някаква, може би, вещица в гората. И хората ми обаче атакуват като All Mother. Така че хората, I see. Няма да купам повече, защото нямам пари. Така. Shall I have your gown in gold thread? Handmade. Това ми е прислужницата. Plain. Защото, сега ще умра. The cardinal would rather see you look Astrid. Okay, got it. Хората ме обичат да са облечен стабилно. The weakness of the royal family has doomed this land. We should never have taken a foreign queen. What? Като ми дава what, означава, че съм мъртъв. Тук що ме обиха. The city is sacked. And you marry an invading general in exchange of peace. For peace. He will never understand you. Така, сега стигаме и до Major. Идеята на играта. Тук що, това беше първото плейтро. Това беше като туториал. Оцелях 10 години от 99-та до 1009-та година. Ето, 9 години. Long live the queen. И сега се прераждаме във втората кралица. Но имаме като achievement Recruit the Acolyte. Това е някакъв магиосник най-вероятно, който трябва да, ако го изпълниш, мина achievement. И играта е да изпълните всички възможни achievement. Значи трябва да направят нещо, което да ме доведе до решението да наема този Acolyte. Това е като ученик Acolyte на английски, да. Някакъв coronation rite да перформна, това е някакъв ритуал. И също така да разследвам заключената кула. Това са ми трите
които знам, които мога да направя. Между другото, имаме много, които са скрити, които мога да ги комплитна без да знам. Също какво имаме друго? Нямаме се още специални. Отварят се и инвентари с неща, които мога да ползваме нататък, знам. Аз съм играл малко на телефона, защото съм много заребен. Мементо мори. Добре, почваме. Отново сестър Годива, защото тя помни от предната, че вижте как почваме с малко повече църква спрямо другите неща. Или може би така ми се струва, може би малко по-малко армия, отколко църква. Абе, горе-долу наравно. Forgive me, but your bosoms are rolling like melons in your groan. I beg you, please conceal them. Не. Казвам ми, че гърдите ми са показвали навсякъде. Няма строс големи. Виж, армията и хората им харесват да имам големи гърди. You must wear a green dress. Зелена on your public walk. Значи в момента ще се показва на първата си публична изява. Тя ми казва, съм зелено. Remember the country folk find red and pure. Добре. Окей, ще бъдем зелено и видим се дигна хората и армията. Но не забравяйте, не винаги е хубаво да имате много, защото ако в един момент нещо ми даде супер много, ако напълня нещо на Макс, също все едно като го изпразна и пак ще ме убият. Това съм го научил по лошия начин. My, but you are adored, my queen. Do you ever worry that inspiring so much love might be dangerous? Точно това ми каза, че ако твърде много ме обичат, може да ме убият. Или просто да дойдат и ми свършва владението. Така, could be, добре. Ето още повече ма заобичаха. My lady, ще носиш ли ще носиш ли червено или зелено? Точно това е, че ако взема зелено, това е много ще ма заобича, така че използваме червено. Ще ма намрезат малко, защото да съм по-спокоен. Oops, I forgot to say, green in this kingdom is royal hue. It rouses our fortitude. Sometimes you can't win. Еми така е, да, не може да спечелим винаги. Are you kidding me? Which emblem you choose for your embodiment, lady? The sword for royalty or the flower of mercy? Значи, Flower of Mercy ще ми дигне хората, Сворда ще ми дигне армията. Вижте голямата точка, как показва отгоре. Малка точка означава, че се случи малко нещо. Голямата точка означава, че се случи голямо нещо. Надявам се поне някой от вас да се пробва да играе тази игра, защото наистина играта е уникално интересна, особено ви помага да си подобрите английския. Най-вече, с подобрите английския, защото играта е единствено на английски, няма и на български. Мисля, че и на български да е интересно. Играта е готина. Играта е готина. Да видим колко време ще оцелеем този път. Your coronation day на прочес. Още не са ме коронясали. Добре. The what? Да. I instructed the coronation right. Това, което ми беше един achievement, сега тая ще ме обучи. Добре. Нека да ме обучиш. Една стъпка напред, две стъпки назад. Тогава два пъти с ръце. Не, един път с ръце. И слагаме парфюма. Тотали, разбрахме как става. Даде ми парфюма. Ето ми го първия предмет, инвенторито. Виждате ли го, може да пускаме предмети, които са по няколко пъти. Така, уп, time to officially crown you new queen. Shall we do the coronation? Добре, сега. One step forward. Two step back. Clap softly. Spray the perfume. Wow, my queen, how perfect you look. Браво на дедака. My ass are burning, that's how charmed am I. Thank you. Perform the coronation all right. Току-що минах achievement. Видяхте ли? Вей как ми свети ръката в червената achievement. The queen of to be a model for the nation of faith in God. I suggest you demonstrate more piety. I agree. Ще се съглася този път с църквата, защото всеки път, както ви казах, като правим нещо за църквата, армията не им харесва. Армията ми е почти най-нагоре и трябва да я свалим надолу, защото е опасно. Тъжно! Нашата улична църква е много ядосна. Дай ни пари. Не. Не. Пари за църкви не дам. Твоя съпруг, царя, гледа тея прислужниците. I don't like to, the look in his eye. That pig, ignore him. That pig. А така. Искам да стана аз, искам да убия Кинга. Как ще гледа тея? Ей, само за него съм с канал. Be such fun for a mates. But I suppose you must rein him in. Добре. You handle it. You handle it. Така. You may accuse me of... Вижте какво интересно стана. Значи те прислужниците си обвиняват краля, че краля ги е гледал. И сега аз трябва да реша какво да правя. I'm innocent, liar. Лъжиш. In the east, they hold more holidays, but they work longer hours, my queen. Call that work here. Yes, ще ми се дигнат парите, защото ще работят повече. Вижте, ще ми се дигна мега много. Трябва да направя нещо, че да падне, защото е опасно. Миризмата на кал. Месото е в сърцето ми.
Oh, how I long to hunt. О, oh, обича да ходи на лов. You don't mind if I go, do you? Отивай. Go, go. My queen, the king has been injured. Oh, отдали ли са го на хънта? Who's responsible? The king has someone to explain. Така, този, който е бил с царя, са го извикали сега да ми обясни защо е ранен нашия крал. Your role is outside even is the legend. Thank you. Така. Silence, lucky! Искам да ми падне това, затова съм груб. Грубияна. Yes, my lady. The king will be fine. Значи ми казва, че ще бъде окей. Exceed his noble ability. Значи, вика, че бил много амбициозен, обаче няма достатъчно скил. Окей. Ха-ха, ще му се смеем. This is not a compliment. Така. Your nurse, the king, built muscle. He soon returns to his usual fitness. Окей. 13-та година вече. Не мога да поверям колко дълго оцелявам. You don't mind if I borrow the king's seal again? Какъв печат, скажи ти дам? Окей, ще дадем да разпечата. I pick a door, marry my aunt's granddaughter. Намерихме някакъв форт да се ожени за някаква внучка на неговата леля. Shall she have a royal wedding? Да. Не royal. Church wedding. Church wedding, да ми се дигне това. А така. You were expected more than that. I'm sorry, my queen, but ours is a true fate with noble ways. Lovely. Okay. The church tried to pay me to spy on my master, the king, but I refused. Оу, църквата му е дала пари да спайва и той идва при царицата да си каже. Защото го изтрях да не го обезглавя. My pockets have a head. Let me help. Добре. Dear lovely majesty. I your pitiful old friend again beg you to use the king's seal. Добре ли, колко пъти? What why? I'm your dear servant, aren't I? I have been so helpful. Explain yourself. I confess. Признавам си. Взех печата на кардинала и го дах на кардинала at his bidding. Beware for many are at his side. The church will rise. Hang her! Обезира! Ще крадеш, а? Unmask the traitor. Опа, намерихме кой е... Трейтър, той е който... Виж как ми бяха българската дума. Предателя! Намерих думата, каква хубава българска дума. Хора, много дълго оцелях. My relative is complaining we didn't send her a wedding gift. We hosted the entire wedding. Did we need to send a gift to... Yes. Добре. Между другото, мога да пръскам това, което искам да разкарам някой, доколкото се спомням. Така. The fairest spring plenty has roots in the occult. We must honor the church holiday in the royal calendar. Окей. Да ми седи малко църквата, че е много зле. Не мога повярвам, че съм оцелял 18 години. Всеки един момент може да умра. His majesty invited two lords to the banquet. И ще има дуели цяла вечер. And a mess, what to do? Give me ideas, добре. Толкова много драма. Ще откажем ли банкета? Не. Hope. А така. Appears spirit, why never all the guests were insulted. Опа, това не е добре. Мяу, мяу! Мяу, мяу! Петхър. Айро да дейл. Ти дявол ли си? Защото в предната игра кучето беше дявол. Петхър. Someone she still seems disinfected with you. Какво? Абе, трябваше да я питам дали е дявола. No has high expectation of our reign. I hate to ask, but could you wear less revealing gross shirt? Добре, иска да ми махне, да не ми се вижда толкова много градите. Govern за 20 години чумат, yes. I refuse to sit on the council with that fool. Оу, взехме се караме. No, ще стоиш. Some divine onlooker has blessed us with plenty of this spring. We can give lamp to every family. Оу, ще им дадем храна на всяко едно семейство. Колко ми паднаха парите обаче. I'd remarry once you got taught, but I'm starting to find your wrinkles quite dignified. Моля, ще се жениш за някоя друга, защото съм устаряла. Ей, bonus is cute too. Ще му кажем, а така. There have average my crops, please, mercy for queen, can I have a fence? Yes. Ще му дадем ограда. This court is foul. Значи, че не сме хубави, миришим. With wine. And men with stained mouths chased our ladies will not burn and drink, no. Много се е добре. The wolves are flooded and the wheat is drowned. Some curse has fallen. We must build a dam. Too expensive. Yes!
Опа! Guess we better escape. Опа, обиха ма. Ма направих ли си това нещо поне? Хората ми много... The savage hounds that once obeyed you, now chase you into the woods. You are never entirely found. Значи хората ме обичаха много, но ми свършиха парите. God damn it. Поне барна построих ли го? 27 години. Обърках, не трябва... Аз исках да построя барна. Е, за този барн ви говорих в началото на епизода. 20 минути не ги усетих. Кога минаха 20 минути, бе, хора? Аз затова ви казвам, че тази игра е супер заребителна. Малко английски, да знаете, супер интересна игра. Благодаря още един път на девелоперите. Между другото, аз legit първата игра минах всеки ден achievement. Толкова много ми беше интересна. И сега нямам търпение да играя втората. Благодаря още един път на девелоперите, че ме спонсорираха за тази игра. Ако ви е харесало видеото, слушайте лайк бутона. Не забравяйте, че долу има линк в описанието. Можете да го последвате и да се свалите играта, ако искате. Не е много скъпа. Или просто елате и гледате следващия епизод. Аз бях Лили. Чао, чао и до нови срещи.